С 50 кг жълти стотинки варненецът Веселин Ранчев плати днес сметката си за ток. Ей, това се казва съвестен гражданин. Всичко си плаща до стотинка. 2000 монети по 5 стотинки, 5000 по 2 и 11 000 по 1 стотинка са монетите, които Веселин Ранчев донесе днес на касата на ЕОН, за да плати сметката си за електроенергия за януари. Защо ще платите само в стотинки сметката си на ЕОН? Еми сигурно, защото човекът е много доволен от услугите, които фирмата предлага. В знак на протест срещу надписането на сметките, как ги засичат и как не, аз имам 240 лева, помислих, че е изравняване, за следващия месец имам 310, които ще ги платя с 18 000 броя монети. 30-годишният варненец учтиво се извини на касиерката за създадените главоболия. 50 кг стотинки са били доставени от Българска народна банка за срок от 2 дни. И сигурно още 2 дни ще са нужни, докато касиерките преброят всички монети. 2000 монети по 5 стотинки, 5000 по 2 и 11 000 по 1 стотинка са монетите, които Веселин Ранчев донесе днес на касата на ЕОН, за да плати сметката си за електроенергия за януари. Страшен пич! Просто не знам какво да кажа. Господин Василев, ако решите да си платите и вие по този начин сметките, първо трябва да отидете на фитнес. Не. Защото е слабичък. Не, аз съм на разплащателна